За мен си мога да кажа само едно, както беше един слоган, че в този свят трябва да има и хора като мен, които не живеят по правилата на правителства и правилата на даже и на повечето от хората, които са в цивилизацията. Много малко знаех за Нова Гвинея. Единственото знаех от една книга, в която имаше истинска история за един случай, който фактически открива Нова Гвинея. Двама миньори отиват на проспектори, отиват на един пазар и гледат една подобна пот, се казва. Когато те го погледнали, те видяли малки люспи от злато. Организират експедиция, да намерят точно където са вадили тинята, да направят този пот, защото тинята е била много богата за злато, което е било докарано от милиони години от планините. Един пот е фактически от глина е открил Нова Гвинея. Така че тук, в тази къща, вие виждате историята на много племена от Ист Сипик. Много редко ще навидите такава къща, в която се чувстваш част от Нова Гвинея. Там в Уинджи има хотел, една маска няма да видиш. А тук, като си тук, знаеш, че си в Нова Гвинея. Някои племена се страхуват много от маски, които са направени от други племена. И те ги наричат спиритс. Тези маски имат собствения си живот, изразяват. И не само изразяват, ами пазят хората, които са ги правили. Затова тази връзка е много важна да се разбере, че това не е само тук, защото един седнал и почнал да дълбае дървото. Това е традиция, която отива хиляди години назад. Защото е направено от дърво, повечето от нещата не просъществуват. Не е като в Европа, където климата е топло и студено, но дървото остава. Тук климата е влажен, след това става сухо и маските се разчупват, изгниват. Тъй, че много малко останало от този остров. Това са истинските пак кина, парите, с които са търгували. Това е направено от clamshell, значи от мида, която е много голяма. И фактически, защото те са били дълбоко, са много редки за тях. Тия, колкото по-голями, толкова по-редки. И валиото е, разбира се, на големината. Значи това, да кажем, ако е $100 за валио, тогава това е 150 и това е 500. А има и още по-голями. Това са използвани за всичко. За купуване на жени, купуване на прасета, предмети. Това са истинските, оригинални новогвинейската кина. От тук започват парите, които сега са направени също с дупка и се казва кина. Ето, това е доста стари и доста... Видяли са много работи и са минали през много ръце. Преди години, както може би в Африка, не може би, но в Африка, когато е нямало телефоните, това са били телефоните. Всички церемонии винаги има барабан или драм. Това е най-разпространеното
Кожата е от кожа на лизард, на голям гущер, гуана. Това е оригинална кожа. И това е, разбираш, от тръстика. И колкото те го слагат малко вода и нещо по-сладко от някакъв от sugarcane, това да става по-твърдо, за да звучи. Много малко може да се говори за чувство между мъж и жена. Думата обичане няма. На пиджин се казва me like you, me like him you. Значи това представа фактически аз те харесвам. То е като търговия. Мъжа й дава, прави и къща и тя го гледа. И му ражда децата. В някои, както казва, провинции и тук, мъжа има жена за всеки ден. Едната работи в градината, другата гледа прасетата, третата готви, четвъртата ходи на риба и така и нататък. Те са богатите хора. В Нова Гвинея хиляди години и сега съществува белив или разбиране, че някои предмети, ето като този кокъл от голяма птица страус, имат сила да омагьосват хората. И даже се използват, се казва bone pointing. Надявам се, че няма да работи за вас, защото за историята трябва да го насоча към вас. И когато магьосника насочи този бон към този, който иска да го омагьосва и му казва някакви специални думи, он и умира по един или друг начин доста бързо. Тъй, че да не го насочваме много. Но the bone pointing е много силно нещо в тази страна. Хората се плашат страхотно много. Така че тези магьосници някой път ги убиват. И те се опитват да намерят в техните къщи тези предмети, които са използвали да донесат смъртта на този човек. И фактически някой път те загиват също. В Сипик крокодилите са обожавани, независимо, че ги ловуват за месото им, но те са свързани с живота на хората. Особено едно племе Корого, което се казва The Crocodiles People. Те са приели крокодила за свой бог, свой символ и там всяка година млади мъже, момчета, за да станат мъже, трябва да станат деца на крокодила. А за да станеш дете на крокодила, те преминават пред едно доста болезнено и доста дълго измъчване, при което им нарязват гърба и отпред с счупена мида от ръката и им пълнат тези резки с прах от дърво, изгоряно дърво. И това зарасва така и се получава точно като на крокодила кожата и стават равни с другите по-възрастни хора и с пълни членове на племето. Винаги Нова Гвинея е свързана с човекатство,
което в миналото е било много разпространено. Също така и в Австралия аборигените са практикували човекатство. Тук днес може би има племена някъде много изолирани племена, които сигурно още го практикуват. Само преди 50 години или 60 години тук почти не са виждали бял човек. Но между племената е имало винаги войни за територии особено. И от всеки един от пост, които са сложени в земята, отдолу има човешки череп. В Куругу, на Тупик особено, те не могат да построят хаус сабмарин, бъдеял да има човешки череп отдолу. Затова няма нови хаус сабмарин, няма ново изграждане, защото казват, че спирите сега не им позволяват да правят това официално и затова не строят нови хаус сабмарин. Сега, когато вече модерният живот навлиза в Нова Гвинея, моето мнение е, че всяка година ще има по-малко и по-малко и по-малко от тези артистични и духовни фигури. Надявам се, че успеем с опита да направим тази изложба и да покажем на света Сипик и техните духовни свързвания с тези предмети. Всичко започна 1965 година, когато влезнах в Левски по академично гребане. Тогава системата беше доста сурова. Ако се не си с нас и срещу нас. А аз бях с тях, защото аз бях в националния отбор. Отидох на преолимпийски състезания в Италия. Това ми помогна да видя пътя, и да знам къде отивам. На мен системата не ми харесваше. Аз не виждах, че ще бъда част от тази система за целия мой живот. Слагаше си главата в торбата и решаваш. При положение, че нещата бяха различни, може би никой нямаше да напусне България. Много хора не успяха, много хора загинаха. Ние успяхме да минем. Когато се слагали границата, бяха разделили села и роднини, едните в България, другите в Югославия. И в Калотино границата се отваряше да се срещнат братия, да срещнат сестрите си. Аз знаех за това и бях доста така недоволен с нещата и говорих с мой братовчет Николай и му казах, виж какво, ще отидем, ако има възможност, аз мисля, че ще се опитам да продължа към Белград. При пристигането там хората танцуваха, играеха, смееха се, баници и това беше доста така уникално. Имаше една малка рекичка и на тази рекичка от едната страна имаше един югославянски полицай и един български полицай. И едно малко мостче. Забелязах, че югославяните, които се връщаха, минаваха, говореха здравей с югославянския полицай и си продължавах. Тогава му казах на Николай, викам, Николай, това изглежда доста лесно, то не беше лесно, ама ако се представяме, че сме югославянци, ако може да го направим, изглежда, че и ние ще минем. Викам, аз ще се опитам първи
Ако ме спрат, разбира се, нали, казвам, че гледам хора минават и аз минавам, отивам да купувам шоколад. Тръгнах към мостчето и като се изравних с полицаите, те се говореха с милиционерът, обърнах се към югославянина, викам: здраво, друже, како си? И он вика: добро, добро. Аз си продължих, минах моста, никой не каза нищо. Точно до моста имаше една каруца и една без коне, само каруцата, и една стара баба седеше там. И Николай мина и какво сега ще правим? Викам: ето ги, хората върват по един малък път, който ми направи впечатление, беше направен от речни камъни. Аз тогава носех тия битълските бутуши с дънките и беше много трудно да се върви по това, защото имаха голям ток. Точно излизахме от селото и двама югославянски граничари с шмайзерите и с капетата идваха точно срещу нас. И Николай вика: дай да бягаме в гората. Викам: не дай, не върви, продължавай, нищо не казвай, само върви точно срещу тях. Иначе сме загинали. Викам: тук къде ще бягаш с майзера, бе? И срещнахме се и аз същото, разбираш, му викам: како си, друже, здраво, добро, къде си пошъл? Добро, здраво, и си заминаха. Ние продължаваме и просто невероятно нещо. Чувстваш как, нали, искаш да се обърнеш, да не го правиш, но чакаш всяка секунда: стоп, да. Нищо не се чу, един завой, тогава се обърнах, те бяха заминали. И решихме, че да не продължаваме в пътя, да влезем в гората. Беше доста ясно, че ако ни забележат по-далече от границата, след второто село, ще имаме съмнение. Към 3 часа и нещо, аз чух някаква кола идваш. Ако може да ни вземе, ще стигнем Димитровград. Ако не, става още половин час и те ще знаят, че най-много 1 час ще знаят, че двама са избягали. И ние застанахме на пътя, аз станах на цялата на пътя и той спря. Аз носех един шлифер. Викам: виж какво, друже, викам, ние сме българи и бягаме. Той се разтрепери, разбира се, и вика: орайт, добре, вика, ще ви взема. И само ми гледаше в ръката, вижте, под слифера. Точно в 4:30 ние бяхме в Димитровград на гарата. А тогава даваха 100 кг сирен, няколко хиляди долара за всеки един българин хванат. И викам: виж какво, ето имаме тук долари, ще ти дам долари, отиди вземи билетите. Не, вика, не, аз ще ги купя. Нищо не, вика, не. Взе билетите, върна се, вика: надявам се, че ще сполучите и да сте живи и здрави. Значи имаше и тогава добри хора, разбира. Влака в 6 часа тръгна от Димитровград за Белград. Ние бяхме в него. Те бяха старите дървени вагони с седалките, така един срещу друг. Седиме там и един точно срещу нас седи и ни гледа, разбира се. Ама доста нахално. И след известно време аз видим: как си, здраве? И той вика, просто на чист български, вика: абе, вие сте българи, нали? Викам: да, българи сме. Бягат. Викам: да, опитваме се. И влака почна да намалява, беше вече късно, тъмно. На Ники му викам: Ники, преди да щом влезе в гарата и като намали така доста, ние трябва да излезем от влака, защото да скачим от него, защото сигурен съм, че полицията се чака на това. И като влезна в гарата, намаля и ние скочихме отзад, защото ние бяхме в последния вагон. 6:30 вече, 7 часа сутринта, гледаме една кола идва, имаше германски номер на него. И вътре един турчин. Ама той беше пиян като, как се казваше, казак. Влезнахме ние, като от пардаши, това, викам: бе, Ники, или ще се тръпаме някъде, или ще го спре полицията, разбираш. По едно време гледам отпред
така една линия от коли, се виждат фаровете, как, нали, псирачките. Спират. И видяхме светкат сини такива на полицаи. Дали беше катастрофа, дали беше проверка, не знам. Аз го хвана това за врата, разбира се, спря. И спря той, отворихме ние вратите, так, и в гората. Бяхме доста уморени, но место гледаме едни купи с слама. Голями купи с слама. Викам, Ники, дай, ще се бутнем в тия купи и ще спиме тук. Бутахме се вътре между сламата, топло, мерише добре и сме заспали. По едно време чувам аз гласове, Отварям аз така, то тъмно. Обаче гледам хора, сенки се въртъкат около купите, викам, и почнаха с едни такива вили да бъчкат в купите, обаче бяха жени повечето. И измъквам се и точно излизам и тя една седи до мене. Като се разпища тази жена, разбира се, гледам един тича, един голям хайват и имаше такива много широки панталони. Викам, чакай, стоп, добро, викам, ние сме българи, викам, бегаме от България. И той ни разбра, ми вика, райт, спавайте, вика, ние ще оставим тази последна. Викам, не носите ти тази работа, спавай. Ръкувахме се и тръгнахме по пътя, стана светло. Чуваме, разбира се, един звънец. Дзън. И се обръщаме едно малко момиче с колело, отпред с кошница. И вика, това е за вас. И отвори и отпред с сирене, кашкавал, хляб, домати и салам. Пак някой ни гледаше, нали, вместо да отиват и да кажат на полицията и това, но те ни донесаха храна. И така, на другия ден ние влезахме в Копър. Отидохме в имаше бар такъв и гледаме новините, имаше на телевизията. Точно говореха за някакво чехословашко семейство, което беше застреляно предишния ден. Опитвали се да минат границата между Югославия и Италия с колата. Николай вика, независимо какво е станало, трябва да минем през границата. А то беше един бей, как се казва, залив. И разстоянието фактически беше около 18 км. И викаме, Николай, това не е толкова далече. Ако утре рано сутринта влезем ние в океана, мисля, най-малко 4 часа ние сме там. И да, вика, ти си луд, бе. Знаеш, какви акули има тук в тази? Какви акули, вика? Направи ми впечатление, че имаше мрежи. Плажа беше заграден с мрежи. И наистина тогава викам, да, сигурно има акули, разбира. Не, вика, аз няма да плувам. That's it. Оратника, викам, ако не искаш да плуваш, ето, викам, половината от парите, да имаш, ако нещо стане, нали? И аз оставам тук на плажа. Към 2 часа ли беше, може би 1-2 часа, гледам една фигура върви по плажа. И справо се насочи към мене, към сега ако е полицай, не знам. Но беше Николай. И вика, бе, до тук избягахме заедно, ако се даваме, да се даваме заедно. И седнахме, поговорихме, почна да се вижда така съвсем малко, че утрото се започваше и влезахме във водата. Аз плувах с джинсите и с бутушите. По едно време така гледам, аз пред мен е някаква черна стена.
пеперуди, птици, почнаха да летят, разбираш, над нас. А това беше една буря. И съм сигурен, че тази буря ни спаси. Защото сигурно там тия адриатските акули са много агресивни акули, разбираш. И може би нямаше да успеем, щеха да ни такава. Но тази буря стана толкова силна, че беше тежко да се диша. Аз Ники му бях дал на Ники едно кожено яке. И по много време гледам якето, разбира се, във вълните. Так. Нали, мислиш най-лошото. Но продължих. И изведнъж бурята мина. Като мина бурята, гледам, вижда се един плащ така и се виждаха се цветове. Значи, като си във водата, на левото на водата, това нещо значи около 3-4 км най-много. Николай го нямаше. И по едно време гледам една лодка, точно идва към мен, ама така виждаш се как насочена към точно. Като ме отминаха, видях отзад италианското знаме. И сега се спомня, като ме извадиха, аз не можех да просто треперих целия. Не от толкова, че си толкова часа във водата, ами от нервите. Тия веднага ми пита един италиански uno, due, one, zwei. Аз разбрах, че пита дали съм сам или с още един. И му викам zwei. Окей, те ме закараха до плажа, а то беше кампинг граунд. Това съм виждал аз и палатки, едни палатки грамадни, нали. И една жена веднага вкараха ме вътре, извадиха една бутилка с уиски. Те мислеха, че аз треперех от това, че съм бил във водата толкова дълго време. Свалиха дрехите, насякъде слагат такава уиски и водят ме. Те влизаме в една стая и гледаме Николай. Леглото, отпред една такава и храната е. Викам, аз те оплаках вече, викам, погребахме те. Ами вика, аз тебе те погребах, вика, защото не само, че те погребах, ами мислех, че те хванаха. Както и де събраха, не? Идваха репортьори, снимки, интервюта, питат, превеждат, това. Другата сутрин донесоха едни вестници и цялата първата страница беше виждане, двама българи, dramatic escape, избягане на двамата българи. А в Латина имаше лагер, да избягали от комунистически страни, Полша, България, германци, източни германци и това. Най-тежкото нещо беше, че можах оттам да се обадя в България по телефона. И бяха много тежки моменти с майка ми, с и така започна моя емигрантски живот от континент до друг континент. Идеята беше за мен преди много време, преди даже да напусна България, че ако отида в Австралия, ще използвам, ще намеря коня и ще премина през пустинята, от единия край на континента до другия край. Това беше към 72 година. 71-72 година се срещнах с двама братя, които бяха
югославяни. И те се подготвиха да ходят в Нортен територия. Точно тогава забраниха лова на крокодилите. Тогава се плащаше £1 на square inch. И тогава се даваше $7. Значи, може да си представиш, ако така ме застреляш 5-6 крокодила, колко може да изкараш на ден. Там се срещнахме с още един българин, който имаше магазин за ловни принадлежности, пушки, рибарски работи. Аз от него купих една Magnum 22 калибър, обаче с голями патрони Magnum. Те имаха едни руски пак 22 калибър с един патрон. Слагаш един патрон и ръцете. И разбира се, ние тръгнахме. Пътищата бяха само следи останали така с малки колчета. Няма асфалт, няма нищо. В колата, която пътувахме, не беше четворно предаване, беше обикновена кола и ние тръгнахме към една местност на Галфа, се казва Порт Пири. И това е била една станция за риба, за ловене на риба, която беше изоставена. И когато стигнахме там, един полицайска кола ни достигна и гледа, вика, къде сте тръгнали, вика, тук през тези места с такава кола, разбираш. Вие няма да стигнете никъде, ще трябва да идваме да ви търсиме. Връщате се с нас. Викам, не, ние ще продължаваме. Тогава вика, подписвайте, че съм ви предупредил. Като стигнахме по Пири, имаше една доста голяма така хамбар и вътре имаше Volkswagen, който имаше около 2 см прах на него. И консерви, изоставено, всичко изоставено. И където са сушили риба и там това ни беше нашата база също. Доста направихме от крокодилите, но беше тежка работа, в смисъл тежка, че не е толкова за стрелянето, когато и колко за опасностите, защото ти вървиш през нощта във водата, тук, и пушката е пред теб с миньорска лампа и от време на време светкаш и виждаш очите на крокодилите. Зависимо с колко е разликата между очите и колко са силни, знаеш големината му. И тогава загасваш лампата и продължаваш, за да дойдеш колкото се може по-близко до него. И когато мислиш, че си на около 5 метра от него или най-много 10 метра, приготвя се, слагаш пушката към посоката, на където е крокодила и тук имаше, от страната фактически имаше на хелмета, имаше един свич или казва се бутон. Натискаш го и прожектора светва. Някой път имаш може би 1 секунда и половина или 2 секунди да удариш крокодила, докато той потъва. Той влиза веднага надолу. И разбира се, ако не го удариш, ти мога да си той, който да си загубиш кръка. Не ми беше приятно и когато удирахме кожите на сутринта, след почти, значи отивахме към 1 часа, 12-1 часа през нощта и свършихме със слънцето, като изгрява. Защото крокодилите ловуват през нощта, хранят се през нощта. И след това трябваше да се ударят много бързо, да се изчисти всичката мазнина по нея, защото веднага кожата се разваля. Температурата през деня беше към 40 градуса. Значи слагаш доста сол, навиваш и кожата е готова вече да се продава. Ние се върнахме в Дарвин, мисля, че бяхме там около 3-4 седмици на Порт Пири и продадахме кожите нелегално, защото бяха забранени, което още повдигна още повече цената. Не знам как се случи, но тия двамата братия решиха, че второто отиване да се отиде до една река, се казва Аделайт Рива. Тя е близко до Дарвин, вместо да се пътуваше толкова много, тя е доста близко. В момента не мога да си спомня защо аз не отидох, каква беше причината, но те отидоха и един от тях загина там. Не виждах рисковете. Аз ги виждах като отношение, че ако те нападне голям крокодил, може да заминеш, но това беше същото чувство, когато преминахме границата.
Това беше преди 5 години. Донесоха го и един ми искаше да го продаде. Направихме изделката и аз го взех. И последните 5 години вече почти 3 метра. Аз съм свикнал с него много и винаги първото нещо, като питам, когато се обаждам, как е крокодила, нали, всичко райт ли е? И той е... не, че му вярвам толкова много, но е част от семейството. На тия години, като си на 22-3 години, мислиш, че си неуязвим, мислиш, че никога няма да стане нещо с теб. И тук го наричат адреналин. Значи, когато този адреналин влезе в мозъка ти, просто страх няма. Има едно такова чувство, като е една игра, която играе с природата, играе без да знаеш, че играеш на живот и смърт. Защото ако бъдеш нападнат от 5 метров крокодил, възможността да оцелееш е много малко. Уфа, следна. По отношение на Нова Гвинея, аз прочетох доста книги. Трябва да се научиш какво е хората, как да работиш с тях. И всяка една река има своя начин на откриване на златото. Няма две еднакви реки горе-долу. При това положение човек непрекъснато трябва да се учи и всеки път, когато излезне и отива в нова река и ново место, наблюдавам промените и също така научавам защо тези промени са там и къде ще бъде златото. Това те прави сполучлив или не. От другата страна е машините, които, ако имаш добри машини, имаш по-голяма възможност да изкараш добро злато. Тая река нагоре по планините е пълно с злато. Като кажа пълно, значи милиони долари има с злато, които тия местните лека-лека се учат и работят с машините. След като прочетох реката от злато, това ми стана да направи такова впечатление, че реших да излеза и аз и да си опитам късмета. От нея около 6 години, докато бях сигурен, че това е, което искам да правя и че златото ще ми позволява да добивам достойни суми, за да мога да живея моя начин на живот. Това беше на Proserpine River в Proserpine, Whitsundays, един остров. Когато времето беше лошо, аз използвах това, като не можеше да се ходи на подводни муркания или с туристите и ходех по планините. Първо с лиген или голпен, но моите знания за пени бяха много малки и не можах да намеря нищо. Когато купих една машина, която беше за смукане на кал и камъни, която дълбая трапове, аз реших, че тази машина и с един от моите водолазни танкове да се върна на Proserpine River и тогава за първи път на дъното видях едно парченце. За дълго време, може би беше месец или повече, не знаех дали е злато, но го сложих в една
едно шишенце и с пълно с вода и го наблюдавах, защото това водата изглеждаше 10 пъти по-голямо. И полека, около 6-7 месеца бях напълнил половината от една филмовата такава кутийка или цилиндър, където се слагаха филмите. И като го занесах в Макай на един познат, той го погледна и веднага аз ти давам $3000, което бяха парите за една нова кола тогава. Просто аз не повярвах, защото това го добих с страхотно удоволствие, страхотно, ето както виждате тук, това са условията, разбираш. Това е моя офис, това е моето такова и живееше така, слага си палатката там и всеки ден в чистата вода прекарваш 7-8 часа и накрая може да имаш $1000, може да имаш $10,000, може да имаш $100,000. Живееш за авантюрата и авантюрата ти донася ти златото, което те храни и те поддържа. Джунглите на Ню Йорк и джунглите в Европа, градовете са много по-опасни, отколкото джунглите тук. Златотърсачеството е една купчинка от авантюра, хоби, страст към златото и също така най-важното, че ти дава възможността да работиш за себе си, което значи, че разчиташ на собствените сили и собствени възможности и реката е твоята банка. Има много реки по света. Когато запознаеш хората с златото, ще ви кажа нещо, което винаги е било с мен, тогава разбираш от какво те са направени. Ти можеш да си приятел с един човек от 20 години, 30 години, даже и повече, но щом го включиш в златото, тогава ще разбереш от какво той е направен. И да, имах случаи, в които направих добри приятели, които са още приятели, независимо къде са по света. Имах случаи, които загубих, които мислех, че сме приятели. Силата на златото е не само в това, че струва еди колко си долари, а че е свързано с човечеството от тогава, когато човек е станал човек. Тия парчета, те като работиш, те са на дъното. И изведнъж, особено в чиста вода, виждаш едно невероятно нещо. Не, че е златото, ами златото, което не е пипнато никога от човешка ръка. И има една страхотна такава, едно страхотно чувство, което твоята ръка е първата човешка ръка, която докосва това парче. Значи може да го назад, докато милиони години, милиарди години, колкото и да отидеш назад, ти си първия, който е докоснал това парче. И също така има нещо необикновен глоу, или как се нарича, блясък на него. Той блясък е точно като на недокоснато парче от злато или нагът, който след това за мен изчезва. Не е същото след известно време и получава се така малко някакси, но тази първото виждане под водата е нещо невероятно. Златото, както религията, са свързани с кръв, защото войни са се водили, но ето това парченце злато, което сега за първи път е в човешка река, не може да бъде свързано с кръв, защото то не е видяло и човек. Но името злато, голд, винаги е била с човека. За мен златото е най-ценното не само за това, че е метал, който е редко, ами за това, че ако е упорит, безкрайни са неговите възможности да постигне финансова мощ. Аз не нося златни пръстени, не нося украшения,
но с голямо удоволствие някой път си сядам и гледам нещата, парченцата, които съм ги събрал и които ги държа още от дълги години. Особено едно, което ми предлагаха много голями пари за него, но аз отказах да го продам. И винаги, когато съм си сам и седна, извада го и изведнъж тия 30 години изчезват. Аз се връщам тогава там и си спомням всичко за този ден, как премина и най-важното, когато това парченце се появи. То прилича на, аз го наричам Мадона, защото прилича точно на Мадона, но за мен няма цена. Нищо друго няма в света, което е останало толкова хиляди години и още с човека и ще бъде с човека до края на тази планета. За мене си мога да кажа само едно, както беше един слоган, че в този свят ли трябва да има и хора като мен, които не живеят по правилата на правителства и правилата на даже и на повечето от хората, които са в цивилизацията. Така че намерил съм си едно малко место в света, където тези правила са напълно различни и поддържат моя начин на живот, без да пречи на другите. Има съдби и има начини в живота, които не можеш да ги избираш сам, а просто живота избира за теб. Без да се чувствам горд от това, което си направил, единственото, което мога да потвърдя, че ако трябва да го направя пак, сигурно ще да бъде същото. Така че ако човек не е доволен където е, от него зависи да намери место на земята, където ще да бъде добре и ще бъде доволен.